Здравейте, приятели! Днес ще направим един позитивен разклад на тема какви подаръци са ни приготвили висшите сили и какви хубави събития ни предстоят. Естествено, какви желания ще ни сбъднат висшите сили също ще бъде вътре включено и в целият този разклад и ритуал ще участва канала Валкирия, който преподавам в школа Валкирия. И съответно, за тези, които искат да участват в школата, методът, начинът на записване е следния. Има 3 варианта. Единият е като станете член на школа Валкирия чрез този канал в YouTube. Нали, през този профил натискате бутончето спонсорирай и ви излиза 2 варианта на плащане. Единият е 30 лева на месец, другият е 50 лева на месец. Като между двата варианта няма разлика в качеството на услугите, просто 30 лева е класическата такса, стандартната, а 50 е по желание на тези мои ученици, които имат по-големи възможности и искат да плащат повече. Така че, нали, всеки според възможностите си. За тези, които не искат през YouTube да участват, има още 2 достъпа. Единият е през групата във Facebook, а другият е през групата във Viber. Всички уроци са онлайн, като периодически имаме срещи отново онлайн, които са лични с въпроси и отговори. И за тези, които се запишат сега, в началото, стартират от раздел Инициации. В раздел Инициации ще получат посвещение в канала Валкирия, който е комбинация от съвкупност и канали на рейки, космоенергетика, ангелски и божествени канали и е много силен в изцелението от негатив, сбъдването и материализирането на желания и проекти, както и в изцелението и защитата. И аз основно работя с този канал във всички свои видеа и всички свои ритуали, с които има тук на канала. И така, в този разклад, който ще направим в момента, ние си избираме, нали, какво се иска от вас. Избирате си номерче 1, 2 или 3. Като избирайте бързо, а тук 4, това ще бъде като отговор на въпроси. Задавате си, имате някакъв проблем или въпрос и ще получите тук отговор на този въпрос. И така, първи номер. Избрахте ли? Първи номер, какво го очаква? В първи номер се вижда, че ще има сватба. Какво виждаме тук? Значи сватба, сватбено пътешествие, бременност. За тези, които си търсят партньор, това е среща с нов партньор. Колко романтика се вижда тук. Много романтична позиция, среща на нов партньор, прикарване, почивка с любимия партньор, женска сила или мъжка сила, избиране на подходящ партньор, финанси, хубави моменти с партньора и съответно за тези, които имат партньор, нали, и примерно имат проблеми с партньора, тук ще има подобряване, изключително голямо подобряване на отношенията с вашия партньор. И съответно за тези, които искат бебче, тук при някои, при които не е актуално бебето може да се таксува като внуче или като раждане на проект. В смисъл, че не винаги нали, бебето се приема буквално, може да е създаване на нов проект
И ви давам пример на Нова година, когато теглихме късметите. Нали, аз бях избрала номерчето с бебето, обаче родих школата. Така че, нали, основната насока е в романтиката, пътешествия, ще отидете на мечтаната екскурзия, ще сключите нужния договор, като този договор може да бъде нали, за работа, за покупка-продажба на жилище, нали, партньорство, намиране на приятел, нали, всичко свързано с успешни договори. И ви очакват много романтични и хубави мигове с вашия партньор. Тук ще имате уникални моменти с приятели, ще имате високи постоянни доходи и ще имате много хубави моменти лете и зиме с вашият партньор. И много хубави моменти и разбирателства с децата. За тези, които примерно имат два брака, нали, втори брак и имате деца от предишните бракове, ще има разбирателство между децата от браковете. Т.е. няма да има моето и твоето бият нашето, а ще бъде моето и твоето гледат нашето. Така че честито! Какви съобщения има от висшите сили за вас? Така, значи тук получавате пречистване от всичкия негатив, който имате. Също така получавате много силна защита и получавате много силно пречистване, тъй като тук в божествената кутия, в която се пада, започвате да мислите за всички свои проблеми и нещастия, които имате. И в тази божествена кутия, която в момента се отваря тук от висшите сили за вас, ще изчезнат всички ваши проблеми. Всички свои проблеми ги помислете и ги изкажете и те изчезват безвъзвратно и завинаги от вашия живот. И се изчиствате, освобождавате на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена измерени от всички минали животи по рода и сегашния живот. И се примахва всички си възможен магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен и физичен негатив. Всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магове и практици. И се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно, кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли. Всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Сброс на всичкия негатив в божествената кутия, изцяло се освобождавате от него, както и получавате непробиваема защита срещу всевъзможен негатив, същества, същности, негативни енергии, порчи, проклятия и всевъзможни врагове, завистници, ненавистници, съперници. Благодарим! Какви още изненади има тук за вас? Отново романтична вълна, любов и пръстен. Тоест, очаква ви задължително за тези, които си търсят партньор, сватба, за тези, които са в отношение и чакат пръстена, ще го получат. И нали, мир, любов, разбирателство с партньора и освобождаване от съперник, съперница. В здравословен аспект, нали, тук съперницата може да е лоша свикърва, може да е трето лице, вие се освобождавате изцяло от съперницата. В
Финансов план означава, че ще работите работата, която обичате и ще получавате нови знания, т.е. ще получавате някакви, нали, ще записвате курсове или ако кандидатствате ще ви приемат и ще ви приемат точно това, което обичате и искате, с което имате бъдеще, а в здравословен аспект е изцеление успешно от всевъзможни болести. Благодарим на висшите сили. И тук какво се пада конкретно? Тук ви казват да се отпуснете и всичко ще се получи. И да не се опитвате да държите всичко под контрол, защото с вас има висши сили, които ще ви помагат. И тук вашето желание, най-голямото, това, за което най-много сте се молили, ще се получи. Също така ви очаква пак отпуска, отдих, отпуснете се, нова кариера, успешна кариера. Нали, новата кариера в много случаи това е повишение. И до пролетта всички ваши желания ще се изпълнят, които много ги искате. И тук с вашето дете всичко ще бъде наред, то ще бъде в безопасност и, нали, за някой това е успешно раждане на внук или на детенци. Благодарим на висшите сили за първи вариант. Втори вариант е успешно учене, успешно приемане в нужния университет или успешно кандидатстване на работа, ходене по семинари, успешно преподаване също за учителите, любов ви очаква, подаръци, това е творчество за тези, които творят, имат хобита и примерно извършват лично творчество, примерно рисувате или правите гривни, или правите някакво лично свое производство, успех и също подаръци. Също така ще бъдете красиви, тези, които се стремят да бъдат красиви, а и тези, които се занимават в сферата с красотата, ще имат успех, ще ходите на пътешествия. Тук получавате изцеление, нали? При втори вариант са пътешествия, круизи, ходене на мечтани дестинации. Виждате ли? Нали? Чудесно. И това са езотерични знания, изцеление, вяра, помощ на висшите сили. Нали? Тук вяра и помощ от висшите сили. И духовно израстване тук ви предстои във втори вариант. Чудесно. Какво ще кажат висшите сили? Тук втори вариант имаш голяма ясновидска дарба, което означава, че тук ще се развивате. И тук, нали, пак се показа, нали, вярата, рейки, енергии, нали, успех в кариерата ви очаква. Духовно израстване, духовно развитие, способности, таланти, пътешествия, успешно обучение, успешно завършване. Аз тук с изкрили карти не съм успяла всичко да покажа. Така, я да видим. Да, успешни, нали, подкрепа и покровителство от висшите сили, сбъдване на мечти, на желания, т.е. молете се по-често на висшите сили, се обръщайте към тях, сключвайте изделки с тях и вашите мечти и желания ще се сбъдват. Ще отключвате таланти, ще пътешествате, тук ще работите. Тези, които имат собствен бизнес, ще имат успех в бизнеса. Тук има и такива, които готвят или имат заведения, ресторанти, нали, може и да учат за такива. Нали, по принцип това е собствен бизнес, както и занаят, нали, който ще имате. Също ще се разраснете, ще работите с любов в работата, която обичате. Ще имате повишение или започване на ново начинание за тези, които искат. И, нали, романтика, ще имате много романтика, любов и пътешествия и то семейни почивки. Тук много пътешествия, супер! Също ще имате много хубави домашни моменти с близките, когато ще си правите семейни сбирки и ще си хапвате, или ако обичате да готвите, ще готвите за цялото семейство, или ще имате такива празници, където се събирате на масата и ще сте заедно и, нали, тук ще развивате ясновидството. Тук, нали, слушай се в интуитивните си усещания и тук ще срещате пламъка близнак. Няма просто да срещнете някой,
а ще срещнете пламъка Близнак. И това е защото енергийно, психологически и духовно вие сте готови за това нещо. Така че тук много хубави събития предстоят. Какво още предстои? Тук има покупка на дом, създаване на семейство или покупка-продажба на дом, ремонти, покупка на движимо-недвижимо имущество, свиване на гнездо и създаване на семейство, раждане на дете също има тук или раждане на нов проект. Също така има успешно преодоляване на трудности. Много от вас са изпитвали трудности в намирането на партньор. Ще го намерите или са изпитвали трудности с движимо-недвижимо имущество или намиране на работа или финансови трудности. Всичко ще бъде преодоляно и вижте сили дават непробиваема защита, като тези скали защита. Никой ваш враг няма да може да ви ги преодолее тези защити и вие сте в пълна безопасност. И какво има тук? Още пътешествия. Тук е много пътешественическа тази позиция. Още мъничко, нали, казват ви да почакате още мъничко, защото вашето желание почти се е сбъднало и ви казват, че всичко се случва точно в точния момент. И да потърпите мъничко, защото нещата първо се случват горе и после се случват долу. И вижте си ли вече работят по сбъдването на вашия проект. Също така ще има тук разбирателство с децата, раждане на дете. До есента ще имате много богата реколта във всички сфери аспекти на вашия живот. Есента вече пристига, нов дом пак излиза, сватба ви излиза, нали, потвърждават се нещата и сватбено пътешествие. Нали. Общо взето тук твърдо ще има хубави събития. Първи и втори вариант, честито. Нали, те са така доста романтични. Я да видим какво са приготвили вижте сили на трети вариант. Но и аз съм направила романтична обстановка. Цветя, рози, свещи. Пожелавам на всички много романтични моменти и сбъднати мечти, както и високи доходи. Трети вариант започва с покупка на дом или на вила, или къща на морето, къща в планината, материални придобивки, богат партньор, повишения. Нали, за тези, които нямат партньор, ще си намерят стабилен партньор. Тези, които са в семейство, ще имате повишаване на доходите, ще имате материални придобивки, които с вашето семейство ще получите. Имате семейно уют, семейно щастие, да. И тук твърдо е на движимото и недвижимото имуществото, построяване или ремонти на къщата, нали, мечтаната къща или дългоочаквания ремонт. Тук успешно е получаване и наследство. Ако чакате, нали, някакво наследство да получите, ще имате получаване на наследство. Тук ще имате много хубави моменти с своите близки, с родители, с баби, дядовци, както и ще празнувате различни празници, които имате. Тук пак има сватба за тези, които нямат все още партньор. Ще има сватба, и то официална, виждате ли? И пак се показва, че ще имате пътешествия, ще ходите да прикарвате време сред природата и тук, нали, са финанси, повече и движимо, недвижимо имущество. Също така ще имате успех в кариерата, в творчеството и имате успех. Ето я тук и сватбата. Ама много сватби, много нещо. Така че всички изгоряхте, които не сте изгоряли още. Така. Тук ще има успехи в спорта също за тези, които спортуват или имат деца, които спортуват и се занимават с спорт. Така че, нали, ще имате много успехи в начинанията, дори това, което правите, ще ви донесе известност в определена сфера, ще ходите на много мероприятия. Нали, ако има хора, които са певци или артисти, нали, хора, които ходят на сцени, ще бъдете отново на сцената и ще имате много участия и ще имате признание, работа и високи доходи от обществото, от началства, от клиенти, от всички. Какво ще кажат висшите сили? Архангел Рафаил
ви изцелява от всички ваши дискомфорти и от всички ваши болести. Възстановява се чакрата на слънчевия сплит, която отговаря за успеха, така че ви очаква много голям успех и Архангел Михаил също е с вас. Архангел Михаил, Архангел Рафаил изключително много ще ви помагат, ви освобождават от зависимости, от негатив, от мъки, от страдания, от болести, от травми, от врагове и получавате също непробиваема защита от тях. Очакват ви много успехи, през тази година ще преодолеете своите блокажи, ще имате високо самочувствие, ще постигнете много успехи. Така. Какво се вижда тук? Вижда се, че ще успеете да подпишете договори, които имате, които са ви необходими, ще водите преговори, ще взимате правилни решения и най-важното е, че през тази година ще успеете да научите всички много такива тайни неща, които са били скрити от вас. Това ще ви даде възможност да реагирате адекватно, ще има разкриване на истинските лица на различни хора, което от една страна е разочароващо, само че от друга страна е полезно, тъй като в нашето пространство ни е необходимо да имаме предатели, лицемери, завистници, ненавистници и хора, които да ни слагат прътове в колелетата. И вие ще имате прочистване на пространството от такива хора. Също така ще бъдат изгладени отношенията там, където имате скандали, неприятности, всичко ще се заглади. Ще взимате правилните решения, ще имате през този период, като цяло прогнозата обхваща цяла година, през тази цяла година ще имате възможност на избор, избори в работен аспект, избори в партньорските взаимоотношения и ще се изцелите от всевъзможен негатив на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена и измерения от всички минали животи по рода и сегашния живот и се примахва всички си възможен магичен, енерген, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен и физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии и се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магове и практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасловие, дасловие, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация и се извършва 100% обратка на вашите завистници, ненавистници, съперници и врагове, както и клеветници, тъй като при вас има много такива. Благодарим на висшите сили, обратката е безвъзвратна и завинаги. И получавате защита от тях. И в момента, вие получавате изцеление и се освобождавате от енергийни травми, от емоционални травми, от всевъзможни потресения. Тук за тези, които искат беби, има успешно забременяване бременно, за тези, които са извън вече детородна възраст, за тях това е раждане на внучи или раждане на нови проекти или ново начало. Тук ви казва, че дълга ви е погасен, т.е. кармичните уроци сте ги преминали успешно, плащили сте си с различни трудности и изпитания и най-лошото е вече за гърба ви, а най-хубавото ти първа предстои. И вашата задача е да бъдете индивидуални, оригинални, да бъдете себе си, да не се стеснявате, да се изказвате, да показвате своите идеи или да правите това, което искате, като ваша задача е да не се стеснявате какво биха казали хората. Това, което обичате, вие можете да го направите. И всяка ваша идея, която ви е дошла, ще бъде увенчана с успех, защото ще бъде подписана с почерка на вашата уникалност. И до лятото
всичко, което искате, всичко, за което се борите, ще се е случило. И тук ви очакват високи доходи, отваряне, успешен бизнес, успешни сделки и високи постоянни доходи. Благодарим! И сега си помислете за проблема, който сте си замислили. Я да видим какви проблеми има тук, като отговори от висшите сили. Ще имате, някои чакат любимия човек. Много е любовно днес. Нали? Любовна преписка, романтика, любовна среща, бебе. Или нов проект, нали? Който тук се вижда, че има хора, които чакат отговор. Дали скоро ще си намеря партньор. Или дали скоро той ще ми предложи. Дали скоро ще забрими нея. Да, да, да. Има хора на изкуството, танци, музика, артисти, успех. Ще получите участието или ще ви приемат там, където кандидатствате. Също така ще има разбирателство с децата. Дали проектите в къщи, които сте планирали, примерно с вашето семейство, с вашия мъж, брат и сестри, ще бъдат успешни. Да, да, да. И нали, очакват ви много купони, много веселби. За тези, които са в певческия отново и нали, в бранша на музиката, ще имате много участия, много успехи, ще имате хитове, ще ви търсят и ще ви обичат. За тези, които са артисти, за тях се отнася същото. И за тези, които просто обичат да се забавляват, ще имате много забавления и ви очакват уникални моменти с приятели. И тук, да, ще имате ли дете? Да. Ще създам ли успешно семейство? Да. Ще има ли разбирателство с детето ми, с мъжа ми? Да. Очаква ви щастие. Някои тук се притесняват с домашни любимци. Ако имате болен домашен любимец или искате домашен любимец, всичко ще е наред с тях. Или някой, ако си е загубил домашния любимец, има такива тук, ще си намерите, правя специална матрица за тези, които си загубили животинката, без значение каква е, котенци, кученци, успешно да си я намерят. Кажете си името на своя домашен любимец. Така че стопанина и домашния любимец успешно ще се съединят отново да живеят заедно. А тези, които са загубили домашен любимец, можете да си върнете същия домашен любимец обратно. Т.е. пожелайте си висшите сили да ви върнат домашния любимец в ново тяло. Моят коколино вече за втори път идва при мен. И като си отиде, няма да изкара дълго време горе, защото ще си го прибира обратно. Благодарим. Така, и има хора, които се занимават примерно с отглеждането на растения, с земеделство, нали, с плодове, зеленчуци. Ще имате успех, ще имате много продажби, ще имате успех в начинанията. Така че, нали, отговора тук на всички ваши конкретни проблеми е положителен. И нали, тези, които се притесняват за работа, да, нали, тук, нали, с любов ще празнувате подписването на договора за новата ви работа, там където кандидатствате или там където искате да ви приемат. И ви очаквам естествено с добри новини по въпроса. Защото ще има. Какво ще кажат висшите сили? Висшите сили казват да се храните повече с жива храна, в смисъл повече плодове, зеленчуци и по-малко полуфабрикати и такива храни, които са с химии. И съответно тук има хора, които са притеснени за външния си вид, за проблеми с здравето и с килограмите. Да, успешно ще бъдете красиви и ще постигнете желаните резултати. Нали, тук се получава, че ще има възстановяване и изцеляване на проблеми с уши, нос, гърло, които имат, както и ще преодолеете доста блокажи. Нали, някои хора имат
проблеми с изказването на различни неща или чуват изкривено, имат скандали, това ще отихне. И тук ви казва да бъдете спокойни, че всичко, което искате, ще се сбъдне, просто си иска малко търпение. И когато се притесниш, казва да се съсредоточиш върху служенето. Тоест, остави висшите сили да си свършат работата, ти бъди добър, честен и вибрирай на висока чистота. И да, тук имате притеснения, нали, вашите най-големи притеснения и мъки, това, за което питате, за което плачете и страдате от много дълго време, ще завърши положително, без значение дали е съдебно дело, дали е излекуване от болест, дали е финансов проблем, нали, всеки проблем, за който сте попитали тук, той ви е бил кармичен, създал ви е много проблеми, притеснения, от много време страдате за него, ще приключи успешно. И това е било просто урок, нали, това за вас е урок. И за вас е важното да извлечете поуката, да запазвате спокойствие, да бъдете позитивни и тогава всичко ще се нарежда. Нали, най-лошото ви е зад гърба. И какво пише тук? Нали, деца. Ако тези, които имат проблеми с децата, ще се възстановят отношенията с децата, до вашия рожден ден ще имате отговор на въпроса, който ви вълнува. Любовният живот в момента се възстановява и канала на желанията. Нажелайте си всичко, което искате. Докато гледате картата. На който има повече желания, пуска на пауза и си нажелава и продължава с нажелаването. Нали, задържам още мъничко да можете да си нажелаете нещата. И така, благодарим на висшите сили. Благодарим. И, приятели, бъдете весели, бъдете щастливи. Очаквам ви с много добри новини. Мислете позитивно. Не се притеснявайте, не страдайте, защото най-хубавото ти първа предстои. И до нови срещи, естествено с добрите новини. Чао, чао!